Бяхте ли интимни там и после в София? Нека тя отговори първа. Не. Не. Моля? Не. Не сме били интимни. Не сме били. Може би да дефинираме интимност. Имаш предвид целувка. Да. Секс не. Ти си за затвор, бе. В национален ефир сме. Ти си за затвор, бе, жена. Аз заради това казвам. Ти сериозна ли си? А последно ти беше ли обвързана към момента на снимка? И към днешна дата не съм обвързана и тогава не съм била Да може обвързана. да кажа нещо? Да. По принцип това е така. Тя наистина не е обвързана, защото няма как да е обвързана, при положение, че хората, с които се вижда, са женени. Така че тя... Чакай да попитам. имаш ли доказателства? Как се казва човек, жена, която получава пари на седмична или месечна база от някакъв мъж, който е обвързан и женен, и в замяна на това прави някакви други неща с него един път или два пъти седмично. Как се нарича такъв човек? Не знам. Здравейте отново, Студио Ергенът продължава. Тя е момиче за милиони, а той е най-богатият ерген до момента. Реалитото ги събра, но реалността ги раздели. Защо? Ще разберем след секунди. Особено ми е приятно да кажа добре дошли на Даниела Рупатова и Мартин Николов, за които си изписа какво ли не е, но истината ще кажат само тук и сега. Здравейте, добре дошли! Здравей, Дани, много ми е приятно. Да, също. Здравей, Марти. Много ми е приятно. Мен. Заповядайте. Има ли значение кой какво? Не. Както искате, сядайте. За мен има значение. Може ли да сме на местата с Ники? Той да седне до нея, аз не искам да седне до нея и предпочитам да гледам в очите. Ако тя започне да лъже евентуално. Това право. Благодаря. Ами, ви знаете ли, ако искате, всички видяхме какво се случи с нощи, да не разказваме отново или искате все пак да се върнем малко на Шри-Ланка? И да минем към реалността. На мен много не ми се говори за Шри-Ланка. Добре, един въпрос. Дани, за любов ли влезе или за реклама, както се твърдеше почти през цялото време от останалите участници? Аз не обичам да преминавам в крайности. Със сигурност в началото не съм вярвала, че мога да срещна там любовта. Не смятам, че някой друг е влезнал конкретно за любов в това предаване. Това е интересно. Те твърдат през цялото време съм била с отворено сърце, ако мога да я срещна. Имаше ли дори за секунда момент, в който ти да се заслушаш в тези момичета и да кажеш, бе, има нещо? Аз преди да започна да говоря, имам да кажа нещо друго, ще ме прощаваш. Добре. Аз съм обещал на хората да кажа нещо, аз си държа на думата. Добре. Това искам да го направя като за начало. Добре. Аз обещах, че ако Даниела се окаже фалшива и неискрена с мен, аз ще излезна и в национален ефир ще си кажа. И затова сега излизам и го казвам. Аз официално съм най-големия глупак и бълък, влизал някога в реалити предаване по българската телевизия. Заявявам го категорично. Това беше много честно, благодаря ти. Само че аз имам реплика. 20 и колко години правя реалитита, около над 1000 човека участници са ми минали. Това е най-истинския, най-коректния човек, с когото някога през живота си съм работил, който има толкова държи на думата си, толкова ценен човек и човека, който изнесе категорично този сезон. И мен ми е... в смисъл, аз се преживявам с него, защото него наистина го боли много. И последния път, когато с Дани говорихме по телефона и тя ми каза, ще му се обадя на Мартин да го чуе как е. И аз си казах, как да е, боли го много. И дори единия път му се обадих и му казах, защото се почувствах виновен по някакъв начин, защото аз съм причината тези двама човека да се срещнат и да... Нали, аз им организирах бързата среща. Не знаеш, че ще се влюбят. И му се извиних, защото знам колко го боли. Искате ли сега да се върнем чрез едно видео, отново в Шри-Ланка и да видим едни моменти, които, как да речем, не спорни, но предизвикаха коментар, основно социалните мрежи, и да ги обсъдим сега тук. Защо криеш, че си във връзка? Не съм във връзка. Освен ако не броите връзката с Мартин.
Няма, това са слухове. А и в крайна сметка това предаване не е края на света, така че като не си срещнал тук човека, който ти трябва, ще го срещнеш навън. Като тук Мартин не ти даде роза, отвън ще те чака един букет, гледай позитивната страна нещата. Абсолютно. Аз те целувам, прегръщам и докосвам и гледам сърцата на бившия ти по тебе, които са всяка вечер и всеки ден върху теб. Това според теб нормално ли? Защото ми харесват бижутата. Защо ти харесват? Изхвърли ги тия бижута, ще ти покупа по-хубави още на първия ден. Изхвърли ги и не ги носи повече. Добре, бижутата се разбрахме. Днес Мартин и Даниела ще заживеят като ексклузивна двойка във вилата, за да разберат могат ли да функционират хармонично като едно цяло и да се завърнат в реалния си живот като вече сгодена двойка. Подежа е доста сериозна стъпка и ние всъщност не съм сигурна дали сме се опознали достатъчно за това. Демек, ти имаш съмнения с това и притеснения. С годежния пръст. Ми годеш, евентуално, нали, ако ще да ти го предложа. Ами да, аз реално днес разбрах, че това е единствената опция, която имаме между нас. Ако тя не е истинска и тя ме излъже, аз ще излеза и в национален ефир ще кажа, че аз съм най-големият тапанар, излизал някога в БГ телевизията. Тази жена не мога да ме лъже толкова добре. Последното вече е изпълнено. Давайте сега поред. Откъде да ги почваме? Давайте от колието, ако искате. Колието... През цялото време се говори за това коле. Тя в нито един момент не е казала, че колето е от сестра й. През цялото време аз казвах колето от бившия. Тя добре, да. В един момент дойде сестра й. На първия ден нямаше нищо за колето и след като останаха двете сами с сестра, явно тя е казва, и на другия ден сестра й каза изведнъж от някъде: ма ти що не носиш колето, което също е подарък от мен? И Даниела в този момент каза: да, той е подарък от теб. И аз такъв: добре. Добре, да чуем на Дани обяснението. Той през цялото време казва, че бижутата от бившия, не колието, плюс това насаме не пред камери съм му казвала, че е подарък от сестра ми. Но всъщност това, което искам аз да кажа по въпроса е, че Мартин през цялото време обвиняваше за неща, които всъщност той прави. Казвам ти го на теб. И всъщност хората не отчетоха факта, че ти не си пуснал миналото си, защото все пак ти си имал сексуални отношения и чатове с Йоана буквално часове преди да влезеш в предаването. Не, аз съм човека, който е обвързан в случая. А последно ти беше ли обвързана към момента на снимка? И към днешна дата не съм обвързана и тогава не съм била обвързана. Да може да кажа нещо? Да. По принцип това е така. Тя наистина не е обвързана, защото няма как да е обвързана, при положение, че хората, с които се вижда, са женени. Така че тя... Чакай да попитам. Имаш ли доказателства? Как се казва човек, жена, която получава пари на седмична или месечна база от някакъв мъж, който е обвързан и женен, и в замяна на това прави някакви други неща с него един път или два пъти седмично. Как се нарича такъв човек? Не знам. Доказателства имаш ли за това, което говориш? Абсолютно имам. Искаш ли да му звъннем? Поименно ли да го казвам кой е? Можеш да се обадиш, да, нека да видим. Трябва ли да му развалям семейството? Толкова смели заявки. Искаш ли да му развалям семейството? Да, обади се, хайде да чуем неговата. Къде беше на 8 май? Беше ли при брокерка с него да си избират апартамент? Мазонет. Моля? Моля? Човека, с който съм ходила. Ти си се обадила даже на брокерката, да издигнеш скандал, как може да разказва, че си била там с него. Същия този човек. Това не е човек, с който Същия този човек, който ти е платил почивката на Малдивите, на която почивка искаше аз да дойда с теб, но да не си качваме сторита, за да се мисли той, че ти си там с твоята приятелка. Ние не сме имали право да си качваме сторите, Мартине. Същия този човек, който караш в момента да ти купи нова кола, но той още не я е купил. Добре, аз имам въпрос. Същия този човек. Да продължавам ли? Трябва ли да кажа откъде е, колко е висок, на колко... Качваме сторите, Мартине. Същия този човек, който караш в момента да ти купи нова кола, но той още не я е купил. Добре, аз имам въпрос. Същия този човек. Да продължавам ли? Трябва ли да кажа откъде е, колко е висок, на колко години е, жена му, децата му? Да продължавам ли? Името трябва ли да му кажа? Имам въпрос към теб. Слушам те. Ти всъщност в предаването, в разговора с Мария... Ще ти отговоря. Когато ти си... предаването или след предаването всъщност? Благодаря ти за този въпрос, веднага ще ти отговоря. Когато ти си... Как да се изразя? Няма да използвам така по-лоша дума. Ще кажа, когато ти си приятелка на някой женен мъж, това е скрито. И когато аз звънна 2-3 телефона и питам за нея, това не е информация, която е широко достъпна. Защото ти си неговия... предаването или след предаването всъщност? Благодаря ти за този въпрос, веднага ще ти отговоря. Когато ти си... Как да се изразя? Няма да използвам така по-лоша дума. Ще кажа, когато ти си приятелка на някой женен мъж,
Това е скрито. И когато аз звънна 2-3 телефона и питам за нея, това не е информация, която е широко достъпна. Защото ти си неговия... С мъж от преди предаването или след предаването всъщност? Благодаря ти за този въпрос, веднага ще ти отговоря. Когато ти си... Как да се изразя? Няма да използвам така по-лоша дума. Ще кажа, когато ти си приятелка на някой женен мъж, това е скрито. И когато аз звънна 2-3 телефона и питам за нея, това не е информация, която е широко достъпна. Защото ти си неговия... да разбера тази информация. А как го разбра след предаване? Защото хората гледат по телевизията и лично неговите приятели се свързаха с мен, за да ме питат, имало ли е нещо с вас, какво се случва, какво правите, как го правите и защо го правите. Тая е с него още от преди предаването. Искам му кола, искам му апартамент, даже знам колко пари ти дава на месечна база. Само да попитам, това към днешна дата актуално ли е, макар и тайно? Абсолютно актуално. Актуално е. Да, тази връзка продължава? Да, актуално. Така че нямаше как да разбера тази информация. А как го разбра след предаване? Защото хората гледат по телевизията и лично неговите приятели се свързаха с мен, за да ме питат, имало ли е нещо с вас, какво се случва, какво правите, как го правите и защо го правите. Тая е с него още от преди предаването. Искам му кола, искам му апартамент, даже знам колко пари ти дава на месечна база. Само да попитам, това към днешна дата актуално ли е, макар и тайно? Абсолютно актуално. Актуално е. Да, тази връзка продължава? Да, актуално. Така че нямаше как да разбера тази информация. А как го разбра след предаване? Защото хората гледат по телевизията и лично неговите приятели се свързаха с мен, за да ме питат, имало ли е нещо с вас, какво се случва, какво правите, как го правите и защо го правите. Тая е с него още от преди предаването. Искам му кола, искам му апартамент, даже знам колко пари ти дава на месечна база. Само да попитам, това към днешна дата актуално ли е, макар и тайно? Абсолютно актуално. Актуално е. Да, тази връзка продължава? Да, Добре. Не, гледай са. Аз имам камери вкъщи, искаш ли да изкарам записи? Той не е идвал у вас. Не, той аз не казвам, че идвал у вас. Ами аз съм си била вкъщи, то се вижда кога съм се прибрала и дали съм излезнала. Кога се виждала с него, нямам представа. Нямам представа. Гледай са, никой не очаква от теб. Никой не очаква от теб да дойдеш тук и да си признаеш всички тези неща. А никой не очаква от теб ти да не нападаш някоя жена. Аз мога да нападам, но аз нападам с факти. Казах. Къде си ти е факти? Айде изкарай ги. Давам ти 8 май брокерката. 8 май при брокер. Не, гледай са. Аз имам камери вкъщи, искаш ли да изкарам записи? Той не е идвал у вас. Не, той аз не казвам, че идвал у вас. Ами аз съм си била вкъщи, то се вижда кога съм се прибрала и дали съм излезнала. Кога се виждала с него, нямам представа. Нямам представа. Гледай са, никой не очаква от теб. Никой не очаква от теб да дойдеш тук и да си признаеш всички тези неща. А никой не очаква от теб ти да не нападаш някоя жена. Аз мога да нападам, но аз нападам с факти. Казах. Къде си ти е факти? Айде изкарай ги. Давам ти 8 май брокерката. 8 май при брокер. Не е вярно това. Не, гледай са. Аз имам камери вкъщи, искаш ли да изкарам записи? Той не е идвал у вас. Не, той аз не казвам, че идвал у вас. Ами аз съм си била вкъщи, то се вижда кога съм се прибрала и дали съм излезнала. Кога се виждала с него, нямам представа. Нямам представа. Гледай са, никой не очаква от теб. Никой не очаква от теб да дойдеш тук и да си признаеш всички тези неща. А никой не очаква от теб ти да не нападаш някоя жена. Аз мога да нападам, но аз нападам с факти. Казах. Къде си ти е факти? Айде изкарай ги. Давам ти 8 май брокерката. 8 май при брокер. Работи от години във връзка с инвестиции, то няма нищо общо с лични отношения. Ти работиш. Изкарай доказателство, че ние имаме отношения. Не се смейте, трябва да запазим приличие. Демек ти работиш, демек имаш работа. Защото предаването казва, че не работиш. Ние купуваме и препродаваме апартаменти. Ти си имаш бизнес, демек си бизнес дам. Може да се каже. Ама ти казваш, че не работиш, само пишеш книга. Тя бизнес дама била. Това са провокации и шеги, че не работя или че очаквам 50 000 издръжка. Всичко е провокация, шега и казано под формата на хумор. Да, и големият проблем е, че много различни неща от различно естество в един момент започнаха да си противоречат. Случая с колието, ти знаеш, аз ти зададах въпроса, защото в един момент един от редакторите ми даде този чат, който не знам, показвал ли съм ти го, не съм ли, който е от там, знаеш, да не му казваме името, бивш твой, който казва, мисля, че го имаме, защото нямам очила, не мога да го прочета. Оттам знаем, защото той казва накрая, да, колието, сърце, със сърце, същото е шопарче, скромно като нея. Нали, това хората какво казват, аз не мога да нося отговорност. Аз искам да кажа откъде тръгва това с колието. Те всички хора лъжат. Следващия казус дойде, когато трябваше да звъним на майките. Аз само мога да питам Даниела, струваше ли си? Струваше ли си да този театър ли си? Струваше ли си всичкото това нещо, което ти направи, да заблудиш един мъж и той да се влюби в тебе истински, защото Мартин наистина той беше влюбен в тебе и това всички го видяхме и сме си го говорили с него и след предаването.
Струваш ли си? Това те питам, жена. Струваш ли си? Ти как се чувстваш от цялата този хейт, който е върху теб? Ти как се чувстваш от всички лъжи, които излязат? Защото аз също ти бях приятелка ден 10. Струваш ли си това нещо цялото? Питам те, отговори. Ти по принцип най-добре трябва да знаеш хората. Аз не ми отговаря и аз какво знам. Аз ти задам въпрос. Може да не ме прекъсваш, когато ми задаваш въпрос, защото не е възпитано. А да дадеш възможност да отговоря. Да, ето давам. Ти най-добре знаеш какво е хейта всъщност и какво е хората да сипат лъжи по твой адрес и да те плюят, така че мисля, че ти да ми задаваш въпрос на тема хейт е малко кринж. Относно Мартин, аз съм имала чувства към него в предаването. След предаването той по никакъв начин не застана зад гърба ми, когато се изсипваше целият този хейт. Напротив, той ме нападаше тройно повече. И това е причината всъщност ние... Извинявайте, какво значи да се стана зад гърба? Ти какви очаквания си имала? Какво да направи той в България? Аз съм очаквала той да бъде такъв, какъвто беше в предаването и да ме подкрепя. Може да се промени? Как се промени? Ще дам един много бърз синтезиран вариант на това, което се случи. Ден първи. Даниела получава 500 рози. Казва ми, че са от нейните приятелки. 500 или 50? 500 рози от нейните приятелки. 500 рози струват 5000 лева. Тя има 3 приятелки. Тия 3 приятелки са дали 5000 за букет. Да кажем, че го приемам. Ден втори. Пишем си в 11 вечерта, ама такъв константен чат, не през 10 минути. В един момент тя спира да ми отговаря. Спира директно ми отговаря. На другия ден ми се обажда. Извинявай, заспала съм. И как заспиваш с телефона, докато си пишеш така? Извинявай, заспала съм. Да кажем, че наистина е заспала. Какво подозираш, че е имало в този момент? Дошъл е някой нейн бизнес партньор, с който работи заедно в бизнес сферата. И аз през това време не мога да напиша лека нощ, така ли? Явно не, защото човека идва и иска да види. Искаш ли да звънеш на този човек? Искаш ли да звънеш на този човек? Не искам да му звъна, защото човека е женен. Не искам аз да съм причината неговото семейство да се разваля. И това е така, да. Не искам. Затова не му казвам името. Доказателство, не го посочвай. Какви доказателства? Ако искаш, да идем в съда и ще ти докажа всичко. Искаш ли? Добре, айде. Искаш ли? Кажи ден 3. Ден 3, това е най-важното. Ден 3. Това е последния. Ден 3, да. Последния. Ден 3 получавам съобщение в... Да, ден 3, последния, в който вече спрях въобще да вярвам на всичко. Ден 3, 10:30 вечерта, 7 март, деня преди 8 март, петък вечерта, получавам съобщение лека нощ. Викам, не е ли малко рано за лека нощ? Викам, няма ли, ако понасваш някъде с приятелки? Ами ние ще си купонясваме утре, аз съм в Истанбул. Викам, какво? Аз съм в Истанбул. Към как си в Истанбул, бе? Така, в Истанбул. Значи, моята годеница ти е решила да си замине за чужбина за 3-4 дена, без въобще да ми каже. Що не му каза? Сега ще обясня моята гледна точка. И после казва, ние имаме различна... Какво беше? Имаме различна визия за връзката ни. Да, Дани, имам различна визия. Моята жена не мога да ходи в чужбина без въобще да ме уведоми. И моята жена трябва да е само моя, а не на няколко човека едновременно. Така, сега същата ретроспекция ще направя и аз, как аз ги виждам нещата. Когато ние се прибрахме реално, аз бях единственият човек, който инициираше с господин Николов да се виждаме и да поддържаме тази връзка, която трябва да имаме. Той постоянно намираше оправдания за това нещо, че няма как да се виждаме пред хората. Аз давах варианти, това съм го споделяла и с Ники Николов. Той мисля, че може да го потвърди. Всъщност, деня, който той посочи, че аз съм тръгнала за Истанбул, ние бяхме скарани. До 3:30 на обяд си пишем съобщение. Може ли да не ме прекъсваш? До 3:30 си пишем. Така, да. И бяхме ли скарани или не бях? Защото аз мога да изкарам чатовете. Аз ги имам. Бяхме скарани. Тя се разсърди заради някаква моя реплика в епизода, който е гледала, когато съм казал на Ана Мария, че това че ми е написала това на ръката, можело да подейства само при някой 20 годишен, но не и при мен. И каза, това ми се разсърди. Да, и разбира се, извинения не получих, не съм и очаквала, но ако може да довърша само. Сега, когато всъщност действително спрях да отговарям на Мартин, той беше на дискотека, аз бях вкъщи на дивана и действително бях заспала. Ако съм била с любовник, най-лесно щеше да ми бъде да кажа, Мартине, заспивам, защото съм уморена, лягам си и след това отново да не му пиша. Така че това са някакви удобни извинения. Мартин е токсично ревнив, обсебващо ревнив и през цялото време, реално... Аз съм токсично ревнив, когато годеницата ми замине за чужбина без аз да знам. Наистина, признавам си, токсично ревнив. Ти беше токсично ревнивен и преди това, така че... Предишните 2 дни? Когато в единия получи 500 рози. Да, и аз си изпратих чат от кой са розите. Ще да изпратя чат, как си пише с 3-4 актриси от Анджелина Джоли, Меган Фокс. И ще ти направя един чат. 20 минути ми трябва. Значи чата беше... ти си явно професионалист, тия неща, аз не ги мога тези неща. Чата беше между моята приятелка и между жената, която е флорист и
те работят, защото тя е маркетинг менеджер в едно заведение. Съответно, жената за сметка на реклама им е направила 50% отстъпка от цветята и останалата сума са я платили 4 приятелки плюс сестра ми. Не случайно тя в ефир каза, ако ти тук не ми дадеш един букет, някой друг ще ми даде отвън 500. Да. Със сигурност има желаящи, които ще ми подарят. Смисъл, това не го отричам. Не знам дали ще има други бълъци като мене. Хора, моля ви се, не бъдете като мен. Моля ви се. Добре, извинете, мога ли да ви задам любимия въпрос? Задавах го на всички двойки до момента. Бяхте ли интимни там и после в София? Нека тя отговори първа. Не. Не. Моля? Не. Не сме били интимни? Не сме били. Може да дефинираме интимност. Имаш предвид целувка? Да. Секс не. Ти си за затвор, бе. В национален ефир сме. Ти си за затвор, бе, жена. Аз заради това казвам. Ти сериозна ли си? В един момент... Изглежда като се едно сте се наговори. Ти сериозна ли? Не, истината е. Виж, аз накрая, защото той имаше моменти и идва и ми казва, Ники, моля те, кажи ми, бе. И аз му казвам, викам, виж, Марти, според мене, да, аз си го казах още на кастинг. Жена като нея. Не очаквах да се запише. И му казах, според мен, да, категорично първата причина е реклама и популярност. Обаче това не изключва по пътя тя наистина да се влюби. Аз накрая на вчерашния последен епизод тръгнахме към летището. Тя беше в един рейс, пътувахме всички. Тя беше с пръстена на ръката си. И аз изпитах такова удовлетворение, че наистина всичките цели, за които бяхме тръгнали, се осъществиха. И отидах за 4 дни да лежа на един плаж и да си почина, преди да се пребера в България. И четвъртия ден получих и разбрах това нещо. Направих след това в България, в София и аз и Маги много неща, за да бъдем по някакъв начин медиатор между тях. Последното беше вкъщи, една събота се събрахме на вечеря. Те двамата, Маги, съпруга и аз. Колко време имаме? Добре, нямаме, имаме една минута. Но разбираш ли, проблема ми моя, ето и сега като чувам последния отговор, е, че се събират много неща, които си противоречат. Случая с майка и случая с Годежа. Влизаме в новините. Мартин да каже нещо, само да ти каже, не сме се наговорили, това са въпросите, които си задават зрителите. Няма наговаряне, не си мисля. Ади и Васил спяха в една вечер заедно и ги снимаха в леглото. Ние с нея спяхме 10 дена в леглото, от които доста пъти сме били интимни. Това е абсолютна лъжа. Тя ревеше, за да не се излъчи по телевизията, защото се кълне на човека, с който е в момента, този от преди предаването, че никога не е имал никакви отношения с мен. Затова сега лъжи. Добре, пръстена къде? Няма значение. Пръстена не сме били интимни. Какво да лъжиш? Затова сега тук да те гледам. Какво да лъжиш така в очите на хората, бе? Ти какъв човек си, бе? Не, ти си ненормален, наистина. Аз съм ненормален. Не мога да разбера смисъл. Какво общо има с цялата ситуация и с предаването? Майко. Абе, ти си изключително нагло създание. Как не те е срам да лъжиш национален? Не ти задава никакви въпроси, ако обичаш. Не, аз им дала право да се намесят, когато решат, да. Тя за това. Ти имаш доказателство, че ние сме били интимни ли? Не, аз имам доказателство за 4-мата ти любовници. Ти си супер нагло. Айде, изкарай ги. Как можеш да го лъжеш него? Добре, съжалявам. Финални надписи. Изкарай ги. Ще ги изкарам. Добре, това беше от нас. Благодаря ви много. Знам, че времето не стигна. Това е положението. Бърза любов, бърза мода, всичко е бързо в този живот. И истина. И истина, да. Това е ясно, че този сезон беше истински. Така е.